Здравейте на всички, аз съм Ксерис и продължавам от там, откъдето свършихме. Това е Ксерис Survival. Поиграх малко самичък. Както виждате, това е това ще е къщата, селото е някъде на там. И да. Тук в разговора е София, ма тя е заглушила. Да, заглушила е. Имам идея, онова е там да го направя на Честрон, но сега отивам при старата къща да взема там каквото ми трябва и после нали, се връщам тук. Колко сме далеч от селото, доста. Виждате колко километри трябва вървя, за да стигна до това проклето село. Ето го е там. Ще изчупа всичко там, ще ги грифта, ще им взема всичко. Ще направя моя градинка, всичко ще си направя. Всичко, няма да се избавам. Вече написал, няма играя. И както виждате, тук почвам да им чупа градинката, че нещо много си говорят за мен тия селени. Значи ще кача първия клип вече е качен да е. Значи първото, което искам да кажа, в края на клипа ще ви дам фен страницата в Skype. Ще го има долу в описанието. Ще има IP на серверите, в които най-често играя, в смисъл като Hazecraft и тия дуите. И в момента ми спамят като животни. И няма и да погледна, защото ще спра да снимам. Значи клипа първо ще го пратя на една приятелка Софи. После ще го кача в YouTube. Да знаете. Значи бяхте ми спамили какви ли не глупости, значи тия въобще не са верни, че сега си забравих мисълта. Много за момент. Че копирам някой. Просто така започвам. Не знам как да си направя нито, ще гледам. И когато се науча, тогава. Да. Стойте сега, тук имам чест. Чакайте, тази къща вече няма ми трябва, нямаше смисъл да стоя даже. Тук имам TNT. Айрана взимам, това взимам. Аз нямам храна, бе. Тук има една пъж. Жолка, ма няма ми стигне. Абе, нищо. Значи сървъра няма го пускам. Може да го пусна някой път онлайн, ама доста работа и в смисъл да. Първо ще го направя за Pocket Edition да играят тия, с които го нямат за компютър. После ще го направя за компютър. И накрая, да, така. Ще ми е по-лесно и... Не! Майко, бях близко до смъртта. И сега... Като става ден, отивам да търся овце, за да си направя леглов. Това е новата къща, не е кой знае колко хубава. Имам диаманти от копане, както виждате. Имам X-Ray, но не го използвам почти за нищо. Първите 3 диаманта ги взех без X-Ray, после имаше една пирамида, отива го взех там и да. Това ще ни е къщата общо взето. Не е кой знае колко специална. Ще има и други къщи, ама тази ще ми е най-първата, ще ми е втората къща. Тук котето ми Софи в момента се опитва с нещо да ме издразни. Подарявам котенца, но не се знае, ще изчакам майка ми и баща ми да ми кажа дали може. И да, две мъжки и едно женско. Не бе. Играта ми върви с... не знам и аз колко е FPS в момента. И не ми си гледа. Да, ще има IP на сервера, в който е на един мой приятел Киряк. Така му викам, защото... не знам, защото ме кефи. Защото ме кефи му викам Киряк. Аз ще направя две даже, че...
че нещо не искам да ви свършват. Да си направя градинка. Там направо ще си направя една бърза градинка, че нещо ме мързи. Няма да е кой знае колко специална и тук. А то е вечер, ама 1, 2, 3, 4, 5, 6. На брат ми му откраднаха акаунта, защото е много смешен и си даде паролата така без да знае. Аз му викам, не си дай паролата, ще открадна. Той да бе. Аз ги знам тия добра, в момента ме лъжиш, какво ли не ми каза. Аз му викам, ако искаш ми вярвай и да. Така че ако някой знае Томапа и вече въобще да не играе с този профил, защото, както ви казах, вече е откраднате. Няма смисъл въобще да можете да говорите с него по ще играе с моя профил, обаче ако ми даде профил, повече няма снимам с този профил. В смисъл ще снимам, ама не с Соплекс. Соплекс ще снимам с някакъв VIP. Няма да съм, кой знае колко. Брат ми, колко е смотан. Аз питах и една приятелка дали ще си даде профила. Тя ми вика, аз няма си го дам и аз виках и аз също казах на брат ми, ама той си го даде. Този гаден... Абе, тук няма как да дойдеш. Няма. В момента ми играе в профил, казах му, че ако ми го даде. Свършен снова и да. Да. Очаквайте повече клипове от мене са някоя седмица, защото няма какво да правя точно. Ще ми е гати с куката, добър скелет. Господин скелет, тя не ме цели. Аз съм приятел. Това е детската градинка. Изчакайте. Колко пък ще е детска, аз не знам. Но не става за нищо. Здравей, господин зомби. Гаден скелет. Ще се разправям после, когато... стига, бе! Колко скелета ще ми дойдат, умирай, бе! Аз се за малко написвал, че то ми щупи главата. И ми се говори, пак спамят тия животни. И не знам какво ще направя след като слуша клипа. Значи, това ще е градинката. Тук ще го направя някакво секция така.